Отново сте с Kingdom Property. Вижте следващото изгодно предложение, което ще ви покажем. Останете с нас. Брани, да се поставим в обувките на един купувач и търсим 400-ен апартамент. Да. Какви може би биха били нашите критерии? Ми поне 35 квадрата хол би било идеално, с остров, хубава кухня направена. Може би бихме искали да бъде на среден етаж. Ими нещо около втори, трети етаж би било перфектно, особено ако е южен. Всички искат южен хол. Може би би искал да има и площадка за своите деца, защото ще създаде своето семейство в това голямо жилище и ще живее доста дълго време и има нужда от детска площадка. Ми да, детска площадка, зелени площи, някоя друга пейка да седне, да си каже някоя приказка с приятелите. Задължително се, да. Може би фитнес, доста комплекси имат фитнес, имат ресторанти вътре в самите комплекси. Фитнес. Писна ми да ходя зимата 20 минути до фитнеса. Бих искал да е точно до апартамента, ако можеш. А за цената? Цената може би също била, критерий. О, да, цената определяща, особено при купувачите. Добрата новина е, че имаме точно зад нас такова жилище, което отговаря на всички тези критерии. И ако вие се търсите такъв имот, заповядайте да ви го покажем. Квадратни метра е площта на това жилище и се състои от доста функционално разпределение, защото спалните са изключително просторни. Холът ни е 50 квадратни метра, като се състои от напълно оборудван кухненски бокс, удобен остров, който е много функционален, с различни шкафове, където може да си помещавате своите кухненски принадлежности. Имаме изключително голям диван, който е удобен. Имаме открито пространство за нашия телевизор и като цяло кухненската ни част, заповядайте да я видим, която също е доста практично направена, с удобна маса, столове и като цяло, ако си търсите удобен хол, който да може да наблюдавате семейството си, малките деца как израстват, мисля, че това е хола, който търсите. Заповядайте сега да ви покажа останалата част от това жилище. Нито една дума и нито една снимка не могат да представят имота ви така, както едно видео представене. Това в момента е най-ефективният метод за достигане до голяма аудитория от купувачи. И ако вие искате да направим подобно видео на вашия имот, свържете се с нас. Kingdom Property. От лявата ми страна имаме детска спалня, както и родителска спалня. А зад мен имаме мокро помещение и още една спалня. Заповядайте, за да ви ги покажа. Тук е нашето мокро помещение, спокойно пространство, което имате за L-уредите. Насам продължаваме към две спални. От дясната ми страна е детска стая с баня туалетна, от лявата родителската. Заповядайте първо да ви покажа детската стая. Както ви казах, доста просторна. Имаме легло, бюро, имаме шкаф, който е за детската стая, имаме излаз към тераса. Имаме дори и удобно диванче, което е отново в тази детска стая, което е много удобно и много ми харесва. Не сме приключили с нея, защото имаме собствена баня с туалетна. Между другото, това тук са доста удобни шкафове и е дрешник. Баня с туалетна, която не е никак малка. Никак малка. Така че харесва ми. Много ми харесва. Стани изключителен посредник в недвижимите имоти, като продаваш чрез иновативни подходи и оставяш доволни клиенти след себе си. Запиши се в единствената академия за брокери в България, като можеш да научиш повече на simeonsimeonov.com. Тук затваряме детската стая и сме отново в нашето антре, което е доста практично, както казах. И от тук влизаме в родителска стая, която отново с скрин, излъз към тераса, също от детската. Имаме огромно king size легло. Удобно е. И отново пространства, които вече вие може да оползотворите както прецените. Въпреки че сега са доста добре оползотворени. Интересното от тук е, че имаме от тази страна се влиза в родителската спалня, което я прави непреходна. Но от тази врата също можем да влезем в нея. От тази врата имаме достъп към нашата баня с туалетна, която се дели с другата детска стая, която е доста огромна. Заповядайте! Голяма баня с туалетна. Втората за това жилище може би около 9 квадрата. Ще ви кажа точно, убедете ми си.
Това тук е родителската спалня, която ви показах. Голямата баня с туалетна. От това пространство имаме от голям гардероб, който е от земята до тавана, по поръчка, много функционален. От тук имаме достъп към детската стая, но тя е непреходна, много удобно, много практично и харесва ми, наистина много ми харесва. Светъл апартамент, добри пространства. Какво друго трябва да знаят хората за този апартамент и сграда? Бутикова сграда, 10 апартамента, детска площадка, зелени площи, също така локацията, Овча купел, два университета наблизо, ВУЗФ и НБУ, два парка отделно, отделно предстоящия парк Коряк, също така училище и детски градини, Kaufland, Lidl. Ако вие проявявате интерес за този имот и искате да научите малко повече или направо да организираме ден и час за оглед, обадете се на посочения номер.